Оу! Ау, фраќа! Таа никак не е малка. Ау. Имаше атака. Никак не е малка. Охо. Чудовище. Буца. Като за начало. От палката. Само секунда. Сега ще ги изплашим тези другите. Но няма начин. Айде, сега за какво става въпрос. Почваме с 50-ка. 52 см. Добра штука. Айде така тук. Браво. Супер. Добро начало. Мале. Две съм ги видял, сигурно от много големи. Тук няма кой да ги хване като цяло. Абе, аз чак направо на брега фърлих. Я тръгна. Добро начало. В тая единична кука, човек, няма откачане. Аз ги взех. Тя направо само чакаше да падне. Видях. Готово. Ясно е подигнал. Повервам, че мога да стигна до там, смятай. Ало се тук няма. Тук да си. Пробвай там. Там много няма. Гледай къде е костурчето е. Мале. И ги яде всичките на поразия. Там нещо виж има. Еми аз имам малко мепише. То пак не е в мене. Айде ще подгони там. Охо. Гледай какво остава. Пълно е с костурчета. И хищни се я плажат даже. Нямам силикони всичко. Ти носиш си я нея? Не. Аз си нося всичко. Силикони, меликони, всичко. Даже ако искаш след малко... Гледай какво става, те ги разцепиха. След малко искаш мога да минем тук на силикончето, ще ги разцепим. Да. Или на малки блеснички. Ей, браво! Оп! Кай честно. Това видя ли го? Да. Това малкото. О, къде си бе? Приятелче. Ето това ми е рекордното вече. Рекордно малко. Да, рекордно малко. Оу.
Айде. Охо. Добре. С всичките куки, добре ли? Добре. Там да не ги плашим. Това е било много забавно. Той е било викам, ей! Още не попадне вана удари. Тя тук нещо завъртя, сигурно костурчета. Е там къде ми е жибата, там ми завърта. Тръгна към нея, се отказвам, не знам какво Вана е, браво. Ай, кай често. Кай често. Ти видя ли как ми завърта? Давай, Даже да. не се показва отгоре. Да, Аз не видях, аз тя тръгна направо. там. Аз мисля, че видя. Не видях. Аз даже... Тя отдолу тя взе някак си. И се закачи се обаче, виж, тръгна. Да. Аз викам, пусна, аз мислих, че е потънало. Близо беше. Хубаво тръгна. Ето това виж, че тя пак се пила. Тя е там сигурно. Не можа да такова, не можа да се босна май. Аз не я и засегах. Той иска тук голямо засичане. Да, особено с тия. Ау, фалакя! Та никак не е малка. Да, семото де, даже е голяма бая. Оу! Държи се на магия, май. Не, добре се хванала. Това път няма ми бягаш, предния път така изпуснах една. Яко не само. Много полека да. Стига да е. Не е това, не е тая. Да, ама бая хубаво удари. Мъничка, ама. Не е тая. Ще как фалих и вана удари, бе. Стига да е. Бая е много борбана. Не мога да го крути чак. Браво. Мали, как ме взе? Да решим още една. Има още. След малко ще се загубим. Леле, да не падне в гьола. Мале. Е там покрай ние треви. Мале. Къде треви? Ага. Седи ли? Е, там виеш ли? Дай. Точно е така и ми е подстана. Аз съм го прехвърлил през това. Тук изглежда добре. Опа! Извърх му.